Здравейте! Днес ще направим едно кратко ревю на една колода, която за мен е бисер, който все още не е открит от повечето хора. И това е Forest Spirit Imprint Tarot. Вярвате или не, впаднах на нея в Тему. Аз по принцип съм много против закупуването на колоди от Тему, които са с откраднати авторски права. И повечето декове, които се продават там всъщност са точно такива. Те са сканирани версии на съществуващи колоди без позволението на техните автори, което съответно означава, че авторите не получават никаква част от това възнаграждение. Фактът, че тези колоди се печатат по този начин означава, че се извършва някакво престъпление с тях, нали? Самото неуважаване на авторските права е престъпление. Но при тази колода е по-различно, тъй като става въпрос за китайски художник, който просто използва Тему като един канал, чрез който да осъществи продажбите си. Това е кутийката. Идва си в твърда кутийка, абсолютно като стандартна колода, но както виждате има един много интересен ефект на самата кутия, който аз лично не съм виждала до сега да съществува на друга колода. Цената е около 50 лева за така нареченото Collector's Edition. Мисля, че има и друго издание, което е по-малко, за тези от вас, които не харесват стандартния размер. Вътре в самата кутийка, да видим какво ще намерите. Ето ви вътрешността. Като по принцип долната част е синя, но аз съм се залепила допълнителната заглавна карта, която идва към колодата. Има книжка към нея, която е наполовина на английски и наполовина на китайски. Хубавото е, че значенията са описани спрямо това, което се вижда в илюстрациите на колодата. Не са просто някакви такива готови значения, които са взети от Rider Waite и прилагани по някакъв друг начин. Тук имаме на китайски, има няколко изображения, цветни, големи, но повечето карти нямат изображения вътре в самата книжка. По отношение на самите карти, сега ще ви ги покажа, имаме ето този гилдинг, който е много красив и за момента се държи доста добре. И едно покритие, което предполагам до някъде се вижда на камерата, но не съм срещала преди други карти. Не знам дали може да го чуете, но изглежда като нещо, което би издържало доста дълго време, би издържало на бъркане и даже, нали, ако случайно се случи да си разпилете някаква течност върху картите, пак не би трябвало да е някакъв много голям проблем за тях. Какъв е големия плюс на тази колода и защо толкова много я харесвам? Харесвам я, защото, както виждате тук, имаме едно малко момиченце, това е глупака, нарочно съм извадила глупака, другите карти не са подред. Но това малко момиченце влиза в един фантастичен свят и самите карти представляват нейното пътуване през арканите, както големите, така и малките аркани. И заради това, че имаме такъв начин на илюстриране, е много по-лесно да се свържем с конкретните архетипи. Много е лесно да се поставим на мястото на това момиченце и да си представим как преминаваме този път. Има една такава техника по принцип с картите, която е pathworking, така да я наречем, при която точно така се опитваме мислено, чрез активно въображение, да прекрачим прага на картата и да влезем в нея, за да можем да научим по-лесно уроците, за да получим някакви изображения в съзнанието си, които в последствие отключват някакъв потенциал в нас и да разберем картата по-добре. И както казах, просто това наистина много помага да се случи именно това пътуване вътрешно. Самите илюстрации са много нежни, много красиви. Смятам, че тази колода е много подходяща за работа с вътрешното дете, например. Както и, между другото, смятам да бъде една от препоръките за моята практика. Това го грижа за себе си, пътуване за вътрешно процъфтяване, която ще започнем на 28 октомври. И именно заради това може би реших да направя това видео с конкретно тази колода, защото ако я нямате, нали, и решите да се включите в практиката, това е един вариант, чрез който да участвате, ако искате, ако я харесвате, да си я закупите и да дойде на време. Така че, нека продължим разглеждането на картите.